Здравейте! Здравейте, здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. И ето какво ще видите в предаването на 3 ноември, вторник. Продължава ли чакането в спешните центрове на болниците в Бургас? Новите социални домове в Благоевград. И кой има право на тях? Шампион по бодибилдинг учи децата си на здравословно хранене и ни дава рецепти. В тази минута показваме по традиция картата на България с местата, до които отиваме днес, с преки включвания и репортажи. Това са Пловдив, Шумен, Търговище. Ще стигнем чак до село Мечка днес, а нашите репортери ще предават на живо от Бургас, Балчик, Благоевград, Русе. Добър ден на Давид Сокнаров, на Даниела Цекова. Дани, не мога да те познаят, ти ли си, не си ли? На Ирина Николова и на Калчо Петков, разбира се. Строени. Нашата бойна сила е това. Готови сте, виждам. Радвам се. Започваме. От днес в Бургас са разкрити нови 76 легла в COVID-отделенията. Така, на практика, местата за настаняване на пациенти с коронавирус стават 20% от цялата леглова база в областта. Включваме наживо с подробностите Давид Сокнаров. Давид, здравей! Здравейте! Разширяването на легловата база цели да се прекрати чакането пред спешните центрове с COVID-отделение, като ето тук, например, даже в момента виждате как една линейка чака вътре с пациент той да бъде прегледан. Те са тук от близо 20 минути. Но иначе искам да ви кажа, че от днес, от както бяха разкрити повече легла, ние бяхме тук почти през целия ден и наблюдавахме, че сравнително по-бързо трае цялата процедура от 10 до 20 минути максимум. Лекарите обясняват това забавяне, тъй като в спешният център зад мен има общо 7 легла. Има някакво техническо време, което те преглеждат пациентите, правят им снимки, а отделението много бързо се запълва и когато и 7-те места са запълнени, няма как, нямат физическата възможност да приемат повече пациенти. Освен това, лекарите от спешна помощ казват, че повечето лични лекари се притесняват да преглеждат пациенти с симптоми на коронавирус и за това ги препращат до тук, до спешният център. Очаква се от следващите дни още повече да се облекчи работата на медиците, понеже вече е готово и специално приложение, което онлайн да показва свободните легла в болниците, тези, които обслужват COVID пациенти. Приложението е направено абсолютно безплатно от доброволец, който така реагирал на ситуацията. Но повече какво се случи през днешния ден, вижте в репортажа, който подготвихме. С заповед на РЗИ и Бургас, леглата за пациенти с COVID-19 в областта са вече близо 400. Напливат към спешният център на болницата в Бургас, където има обособен изолатор за пациенти с коронавирус, продължава, но хората вече не чакат дълго в линейките. Не. Бързо, бързо става. Да, да. Какво предстои сега? Не, той има инсулт, зато и не знам какво ще правят. Защо? А защо е в COVID триажа? Ми мисля, че може да е и от COVID, зато и. Те първо предстоят изследванията. Да, да, да. Но бързо ли реагираха медиците? Уж, да. След 10 минути пристига и втора линейка с COVID пациент. Настаняването в инфекциозното отделение се забави около 20 минути. Първо през координационния център, но най-ми после в COVID. Колко време чакате? Днеска малко чаках. Предните дни? Предните дни повече с часове. Според вас на какво се дължи облекчаването? Не мога да ви кажа, може би по-малко случай. Но... Сега къде ще бъде прият пациента? В инфекциозно отделение. В изолатора на спешното отделение има 7 легла. Обслужва ги само един лекар, една сестра и една санитарка. Тричленният екип трябва да прегледа и изследва всички пациенти, които минават през триажа и за това се получава забавяне. Чакам пациента отвънка, трябва да го вкарам за снимка.
Много сме натоварени. Много. Не мога да ви го отрека, трябва да ви кажа, че всичките ми колеги, ние сме 5 човека на кръст, всичките ми колеги са страшно натоварени. Ние не спираме да работим. Денонощно. Сега в момента сме тук, после ще отидем в инфекции, после ще дойдат другите инфекции. Постоянно ходим да снимаме, постоянно някъде навикат. Наистина много е тежко положението, искам да го разберат хората, да имат така, да имат толеранс към нас, защото ние наистина сме адски натоварени. Лекарите се оплакват и от недостиг на линейки, оборудвани за превозване на COVID пациенти. Значи общо линейките в самия град като Бургас са 5. В цялата област съм по Бургас има към 11 или 12 екипа линейки, които работят 12 часа и дежурства. И хората се... Е, трудно е, на всички е трудно. Никой не е казал, че е лесно. Справяме се. Сега имаме доста колеги, които са заразени в ССМВ Бургас. Трудно ни е, но гледаме да се справим. За да няма чакане на линейки пред COVID-центровете, от ръководството на Бургаската болница предлагат да се правят бързи тестове за коронавирус още в тях. Освен с транспортни функции, да извършат и някаква диагностична дейност. Тази идея да вземат, да носят тестове с тях, да направят бързо тестване на пациентите, е много добра идея. Според спешните медици обаче, идеята само ще усложни тяхната работа, вместо да им помогне. В момента в Бургас на посещение и здравният министър професор Ангелов. В този момент той е на среща с кмета на града, директора на регионалната здравна инспекция и областният управител. По-късно ще провери няколко болници с COVID отделение, така че продължаваме да следим темата и в новините. Благодаря ти, Давид. Давид Цъкнаров предава на живо от Бургас. Заместник кмет напусна кабинета и облече бялата престилка, за да помага на лекарите в битката срещу коронавируса. Доктор Светлана Маркова застана на първа линия, за да помогне на колегите си в усложнената ситуация в Шуменската болница. Преди да стане заместник кмет на Шумен през 2015 година, тя бе лекар в Шуменската болница. През годините не е прекъсвала връзката с лекарското съсловие, защото и административната й дейност бе свързана с общинското здравеопазване. Но тя реши да влезе като доброволец при тежко болните в COVID-сектора. Аз не знам точно къде съм доброволец, защото колегите казаха, че се прибирам вкъщи, нали, в болницата. Вие знаете, кризата с лекарите, търсихме доброволци, търсихме от военните болници да могат да командироват, защото те могат да командироват, но трябва сами да се извадим за косите. Още в първия работен ден се сблъсква с реалността. Много болни, лекари и медицински персонал на предела на силите си. Първата работа, като отидеш на работа, на дежурство, е да питаш колко болни има и има ли свободни легла. Кой как е от колегите. И след това се обличаш вече екипировката. И пациентите, и персонала в болницата, просто е страшно. Натоварването е много голямо. Страхува ли се? Разбира се, че се страхува, но вярва, че защитното облекло и спазването на мерките ще й дадат увереност. Има нужда от всички ръце, от всички очи има нужда. От всички има нужда. 14 човека чакат за приемане. Да, има заслани с леглата, обаче няма кой да ги наблюдава. В момента екстрено се прави график. В момента всяко медицинско лечение е полезно и не е необходимо. Доктор Маркова се включи на работа в разкрития сектор на 10-ти етаж на бившата база на урологично отделение и естествено, че е полезна. И пак казвам, всеки медицински работник, който откликне на молбата ни, е полезен и го очакваме. Не са много доброволците лекари, всъщност още само един, доктор Ален Христов. Той е специализант от кардиологичната болница в Шумен, сам преборил болестта и знае колко е важна навременната медицинска помощ. В Пловдив вече и ресторантите ще затварят в 23:30. Това става след скандален рожден ден на общински съветник от Пловдив. Решението е на областния кризисен щаб, тъй като купунджиите вдигнаха на крак цял квартал. Това
Това чува семейството на Ивайло в дома си малко след полунощ. Те живеят на 300 метра от заведението и след два сигнала на телефон 112 за силен шум, с жена му лично отива да проверят защо купонът не спира. И на място срещат изпратената полицейска кола. Получихме още по-обезпокояващ отговор за това, че те не можели да го спрат, че това било трето тяхно идване тази вечер и вътре били публични личности от рода на заместник кмет и шефа на напоителни системи. Шумният купон продължил до 4 сутринта, а тази сутрин Ивайло е подал сигнали до всички институции. От заведението обясниха, че помещението е дадено под наем за частно парти с 40 човека, защото обектът не работи в понеделник. По договор празника трябвало да приключи до 23:30, а според собственика техни служители не са били ангажирани. Нашите адвокати ще разгледат договора, за да видим какви санкции, тъй като ние търпим също вреди от цялата тази ситуация. От клипчетата, разпространени в социалната мрежа, става ясно, че рожден ден всъщност е имал общинският съветник Кирил Тарев. Партито било организирано като изненада от негов приятел, който пристигнал от Германия. Съжалявам страшно много, защото не предполагах, че тук в този район има живущи хора. Защо не спазихте договора? Исках просто да бъде, защото в един момент нещата се стекаха по този начин. Беше весело, беше много хубаво. Заради скандалния случай, областният управител Дани Каназирева ще предложи още ограничения в Пловдив. И ресторантите включително да бъдат ограничени до 23:30, предлагам на областния щаб. А също така музиката във всички заведения, без изключение, да бъде ограничена до 85 децибела. Според кмета на Пловдив, нито един от заместниците му не е участвал в купона. От полицията в Пловдив проверяват защо рождения ден е продължил и след идването на техните служители. Санкция обаче вече има от областната дирекция по безопасност на храните. Глоба от 3000 лева за неспазване на противоепидемичните мерки и работа на заведението след 23:30. Ами, цял град сега страда заради един рожден ден. Сега към вълчишкото село Гурково и проблема с безводието там. След като цяло лято хората страдаха, заплашваха с протести и блокади, от ВИК отстраниха проблема, но частично. Намешите на нас екип, на наш екип помогна чешмите да потекат в цялото село. Заради честите аварии обаче възниква нов проблем. Даниела Цекова се включва на живо от Гурково. Здравей отново, Дани, какво става около теб? Здравей, Мариана, на теб и на нашите зрители. За съжаление, частично отстранения проблем не е точно така. Нашия екип днес се натъкна на последната голяма авария. Снимахме кадри от поредното отстраняване на аварията на стария над 60 годишен водопровод, след което улицата там и на всички други места, където постоянно се правят ремонти, остават в същото окаяно състояние, след това доста трудно се асфалтират. Но какви са проблемите на хората вече месеци наред? Трябва да кажа, че и днес нямат вода, и днес проблемите стоят по същия начин, за съжаление. Но нека те да ни разкажат, кажете ни как се казвате и какъв е проблема при вас във вашето домакинство. Казвам се Димка Кирчева, живея тук в село Гурково, постоянен жител съм. Нямаме вода от цяло лято. Непрекъснато се спира водата, а след като има авария и след като е пуснат с часове, само върти водомера, излиза въздух и плащаме всъщност въздуха. Водата, когато дойде след няколко часа, тя не е годна нито за употреба, нито за пиене. Не можеш да включиш бойлер, не можеш да включиш пералня, не можеш да се изкъпиш абсолютно за нищо. Не става. Това е с месеци наред. В момента сме в карантина. Ние не можем дори личната си хигиена да спазваме. Кажете ни, какви са вашите проблеми? Те са същите като на вашите съселени тук. Как работите, как живеете домакинството ви, как всъщност върви всеки ден? Казвате, днес има, днес няма, но повече няма. Еми същото е положение, защото ние живеем тук в горната част на селото, където се намираме сега, даже малко по-посока Бълчик. Там живеем и там налягането е най-слабо. Дори да има вода, е слаба водата, не може нито да се изкъпим в бане, нито за перална става водата. И така е. Добрата новина е, че в село Гурково няма диагностицирани хора с коронавирус, но как успявате да поддържате хигиена?
Поддържаме по някакъв начин, обаче е трудно. Много трудно. То без вода как? Вашето домакинство как се справя, кажете ни? То говоря добре, защото не съм постоянно жител на Гурково, ама повече тук живея, иначе паля с колата и отивам в Балчик и се изкъфвам. Всичко пък за другите проблеми всеки един, който се изказа преди мене, са верни. Абсолютно. Вие като домакини как успявате в това безводие? Казват от ВИК, че всъщност проблема е отстранен преди два дни, но така ли е към момента? Ние видяхме всъщност, че не е, но как, какво е вашето мнение? Ами, в момента не е отстранен. Нищо не е направено за мене. Ние имаме животновъдна ферма тук. Преди два месеца ни смениха водомера с дистанционно отчитане. Нямаме един ват там кубик вода, а имаме начислени две фактури. Искам да попитам как ги начислиха, след като нямаме нищо. В къщата, в която живеем, е по същия начин. Имаме начислени две фактури, на които не отговарят изобщо данните. Няма как какво да говорим. Всичко е... А това е с месеци, не е от сега. Вярно е, няма налягане, много е лошо. Налага се да си пълним бутилки. Смятайте как се къпим, как се перем изобщо. Всичко е... Сега нека кмета тук, господин Тодор Георгиев, ни каже, всъщност преди два дни не е отстранен проблема при вас и в момента се работи от ВИК Добрич. Вие казвате, че само един екип има, който работи тук в всички села. Не е само и при вас проблема. Да, за съжаление проблема съществува, както казаха хората, от началото на пролетта. Подавал съм сигнал няколко пъти и до окръжния управител, до областния управител на ВИК Добрич, до местната управа на ВИК, общинско ВИК, до кмета на общината. Какви ли не инстанции съм занимавал, прибегнах накрая и до помощта на медиите, за което искам също да благодаря най-вече и на Българска национална телевизия, че се отзова на нашите проблеми и наистина в резултат на предварително проведените от вас разговори с началниците на ВИК, нещата търпят промяна. Последните два или три дни. Работи се усилено по въпроса. Трябва да кажа, че частично проблема е решен. Да се надяваме, че ще бъде окончателно всичко свършено, така както те заявиха. За съжаление, много късно стават нещата и бихме искали просто, ако има някаква възможност, на момента да се реагира. Тези отстранявания на тези аварии ден след ден не са ли един вид работа на парче, защото водопроводът е много стар, казвате 60-та и повече годишен. Правили ли сте опит по оперативни програми или чрез съдействието на община Балчик да се започне пълна подмяна на водопроводната мрежа тук? Да, първата ми цел, която беше, е точно възстановяване, подмяна на съществуващия водопровод в село Гурко. Беше изготвен проект още преди двата мандата, преди 6-8 години близо. За съжаление, този проект остана само в архива и нямаше никакво движение, така и не можах да разбера защо. Какви средства ви бяха обещани? Ами, това беше комплектна подмяна на водопровода, пречиствателна станция, отпадните води, всичко на стойност 3 милиона евро проекта. Селото има много хора. Над 60, над 600 човека са тук. То не е със затихващи функции, но това е един вид проблем на малките населени места, нали така? Ами, за съжаление... Защото и ваши колеги ви се обадиха, за съжаление, можаха да дойдат от околните села, които също имат такъв проблем. Да, проблема съществува. Определено аз съм споделял мнение и с колегите от Соколо, Сенокос, Дропла и заобщо тази част, която е равнинната на община Балчик, има проблем. Аз не ги упреквам напълно и хората, които работят във ВИК, защото наистина не достигат кадри. Водопроводната мрежа е доста стара, амортизирана и трябва да се търси изход от всичко това.
би трябвало дори да се помисли и да осигурят повече кадри, които да поддържат мрежата, защото на една минимална заплата 650 лева, както говорих с един от работниците, много трудно стават нещата. А още през юли месец вие се готвихте за гражданско неподчинение, но и това не ви реши проблема. Сега какви са ви надеждите? Аз се надявам искрено след вашето съдействие, когато някои си мислят, че медийното присъствие не може да помага, напротив, помага. Ами ние се надяваме да ви помогна сега тук да запиша и този господин, който пръв ни посрещна, да ни кажете за финал. Вярвате ли, че проблемите ви ще бъдат решени тук? Имаме надежда, че се решат в скоро време. Иначе как ще посрещаме чужденци? Имаме швейцарци, германци, англичани. Много от тях, които си продадаха къщите и заминаха и не се върнаха. Това означава, че трябва да се настоява задължително да се прави проверка, да се отстраняват на време авариите, за да не изгарят перални, да не изгарят и други уреди, които да се посрещаме нуждите. Благодарим ви. Надяваме се действително да ви се обърне внимание. Само това, което можем да добавим е, че от ВИК Добрич са поискали съдействие финансово за отстраняване на този проблем да бъде гласуван от Общинския съвет в Балчик, но поради сегашната ситуация проектът към момента е замръзен и парите може би ще бъдат отпуснати в някакъв по-късен етап. Това е от село Гурково. Благодаря ти, Дани, за това пряко включване. Радваме се наистина, че БНТ помага и променя положението на хората към добро. И дълбоко съжаляваме, че проблемите им се протакат по този начин и с оправдание с COVID-кризата и с ситуацията се оставят от бюрокрацията да стоят на някое бюро за незнайно какъв срок. Но ние ще продължим да следим тази тема и се надяваме общинските власти да са по-експедитивни в решението на този сериозен проблем за хората. Ето какво ще видите до края на предаването. Как се правят дезинфектантите? Какво е пипиниер и изчезва ли тази професия, свързани с лозите? Фонтан в Пловдив се превърна в дом за изоставени костенурки. Студа най-много страдат бездомните, а в община Благоевград разполагат с около 700 жилища, в които се настаняват хора в тежко финансово и социално положение. На какви условия трябва да отговарят кандидатите и с какво са оборудвани най-новите апартаменти, ще ни разкаже Ирина Николова, която включваме на живо. Здравей, Ирина! Здравейте, аз се намирам пред един от блоковете, които бяха открити само преди няколко години тук в Благоевград. Разполагат с 183 нови социални жилища. Те нямат нищо общо с гледката, на която обикновено сме свикнали и сме виждали в общински жилища с улющени стени и разрушени стаи. Искам само да ви покажа, че ето тук на входа всеки един от апартаментите разполага с домофон, който е изключително модерен и с камера. За момента в трите блока има по около 50 апартамента и за момента има настанени едва около 25 семейства. На входа във всеки един от трите блока има задължително денонощна охрана, както и видеонаблюдение. Апартаментите са разпределени така, че на всеки етаж да има както едностайни, така и двустайни и тристайни апартаменти. Апартаментите нямат към тях прилежащи общи части и мазета, с които хората да могат да разполагат вещите си, но за сметка на това сами ще се убедите, че те изглеждат наистина доста добре и са оборудвани с всичко необходимо. При нас е Мария Стойнева, която е главен секретар на община Благоевград. Здравейте! На какви условия трябва да отговарят хората, така че да могат да бъдат настанени в тези жилища? Ние в момента се намираме в един едностаен апартамент, нали? Точно така. Ние се намираме в един едностаен апартамент, който е част от жилищния фонд, който имаме социални жилища. Те са по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Разпределени са в три сгради. На какви условия трябва да отговарят хората? Значи условията са разписани в наредбата за установяване на жилищните нужди. Това са социално слаби хора, които имат доходи под минималната работна заплата, не притежават недвижимо имущество или част от такова, както и не са се разпореждали с такова в рамките на 5-годишен срок назад във времето.
преди кандидатстването са кумулативно свързани, няколко са условията, по които трябва да отговарят. Подават заявление, разглежда се от комисия, която вече преценява дали в конкретния случай лицата отговарят на тях. Виждаме, че апартаментите са доста добре оборудвани, нали така? Готови за живеене и за нанасяне веднага. Готови за нанасяне с всичко, което е от първа необходимост. Разполагат с, виждате, както легова база, така и оборудвана кухня, в това число, нали, и санитарните помещения. За първи път се настаняват тази година хора в тях. В две от жилищните сгради имаме вече 19 наематели настанени. Имаме одобрени още, още 7 заявления. А за какъв период от време се наемат тези жилища? Социалните жилища са за срок от 3 години. Като идеята на тази програма е да бъдат настанени хора, които имат така неотложна нужда от жилище, в което да живеят. Последствие, да, трябва да мине един определен така период, в който те да докажат, че не могат да се справят по същия начин, както в този момент. Могат пак да кандидатстват за тях. Това е апартамент, който е двустаен и всъщност той е пригоден за хора в неравностойно положение, нали така? Във всички сгради на първия етаж са обособени жилища, които са за хора с неравностойно положение, за да може достъпа до тях да бъде по-лесен. Има апартаменти, които са едностайни, двустайни и тристайни за по-многодетни семейства. Какви са наемните цени, които плащат? Наемните цени са на 70 стотинки на квадратен метър за площа, която заема всяко едно от жилището. От жилищата те варират между 15 до 35 лева за по-големите жилища. Тристайните, които са. Защото е зимния сезон, как е организирано отоплението в сградите? Сградата е газифицирана. Така или иначе те са с парно на газ. Всеки апартамент разполага с собствени уреди, които да отчитат изразходването на енергията. Значи, разполагате с общината с около 700 жилища фонд. Стигат ли обаче, достатъчни ли са те за всички нуждащи се в общината? И състоянието на всички ли останали в другите квартали на града изглеждат по този начин жилищата, с които разполага общината? Жилищният фонд, с който разполагаме ние, е 183 социални жилища, които вие в момента виждате тук, и останалите 479 жилища, които са общински такива. Настаняването по вече при тях е малко по-различно от тези в социалните жилища. Там хората могат да кандидатстват, като участват, си подават заявление за картотекиране. Периода за настаняване в общинските жилища е по-дълъг, той е 5 годишен. Общинските жилища не са в състоянието, в което виждате в момента. Те са по-голямата си част по-стари жилища. Наймателите си ги поддържат, защото това са по-дългогодишни наематели, които ползват общинските жилища. Там, където имаме освободени такива, се предприемат действия за по-основни ремонти, където се налага. Но при всички положения поддържат се в едно така привидно добро състояние, но не състоянието, в което виждате. Състоянието все пак те са абсолютно нови. Благодаря ви много. Надяваме се, че това, което разполага общината като капацитет и жилища, да покрие нуждите през този сезон и годините за напред на всички нуждаещи се в града. Както виждате, тук в тези социални жилища се предлагат едни наистина доста прилични и добри условия за живот. Така е, Ирина, наистина радва окото това, което видяхме. Дано да има повече такива социални жилища в такова състояние и да ги пазят най-вече наемателите на тези жилища, за да бъдат по-дълго време в такова състояние. Благодаря ти за това пряко включване. Сега продължаваме с история за духа. Защото човек остарява, когато остарее духа му и когато загуби благината на душата си. Ще ви срещнем с една млада жена на 79 години. В миналото била печатарски работник в печатницата в Търговище. А ето какво прави днес. Изчакайте ме да довърша. Баба Мария живее в този блок, който е построен преди половин век. Участвала е и в засаждането на липите пред него. Разказва, че е кореняк джумалийка, а от няколко години редовно, по няколко пъти на ден, чисти около блока. Прави го с желание, безвъзмездно, за лично удоволствие и отговорност. Тази шума е събрана само днеска, метено е два пъти сутринта и след обед. Чистя, защото просто така нещо ме кара отвътре. Сутрин като стана, изпивам си кафето, поглеждам от терасата, виждам каква шума има долу и слизам да чистя. Понякога чистя и вечер.
Възрастната жена не мете пред блока, защото работниците по чистотата не чистят, а защото точно на това място има и нещо, което е много свято за нея. Герба се намира пред моя блок. Когато го строиха, не бях много съгласна да ви кажа, защото закрива фасадата на кооперацията. Но след като го построиха и като мине там човек от среща и го вижда, това ме изпълва с гордост. Ето, до моето жилище е герба на моя роден град. Младежи такива и чужденци си правят снимка с герба. Възприемат ме много добре. Дори една жена каза, възхищавам ти се, ние познавам жената, там беше и каза, възхищавам ти се на това, което правиш. През пролетта и лятото, когато няма опадали листа, баба Мария пак се грижи за пространството пред блока, като полива тревата и събира отпадъците. И още... И когато ме помолят за нещо, моите са кооператори, аз се постаравам да им помагам както мога и според моите сили. Израснах много добро семейство и баща ни научеше така. Длъжни сте да уважавате хората и да помагате колкото можете. Мария не мисли да се отказва да поддържа чистотата и красотата около бока си и ще го прави, докато е жива и здрава. Докато мога, докато имам сили да мита, ще мита. И ще почиствам, когато отгоре изляза на терасата и видя, че няма листа, и видя зелената трева, това ме удовлетворява. Баба Мария споделя, че е горда с двамата си правнука, които са отличници. Вярва, че притежават нейните цели и ценности в живота и знаят как да ги постигнат. Оптимистични са такива истории и съм горда, че ви ги показваме. А сега продължаваме с репортаж от кампанията ни Храна в кутия. Как да приготвим здравословна храна на дете за училище? Семейство Георгиеви от Благоевград ще ни помогнат с няколко рецепти. Обикновено човек се храни първо с очите. Децата не са изключение. А цветната и добре аранжирана храна активира вкусовите рецептори на най-малките още от пръв поглед. Полезно цветно и с леки кулинарни закачки подготвя храната и Вероника Георгиева, майка на две деца. Гледам менюто им да е разнообразно, да има достатъчно белтък, да има въглехидрат, да има нещо сладичко за децата, да не е приготвено с бяла захар. Гледаме да използваме подсладители от плодовете. Тук имаме омлет с зеленчуци. Аз съм сложила чушки, сложила съм гъби, имаме котич сирене. Всеки родител преценява какво обича детето му, може зеленчуците да се заместят с нещо друго. Това е вече по вкуса на детето. Имаме сладък мъфин. Сладкият мъфин е направен с ленено брашно. Аз общо взето гледам да използвам само ленено брашно, пълно зърнесто. Така че тук имаме ленено брашно, имаме инстантни увесени ядки, които са леко подсладени, оттам ни идва сладостта. Имаме в допълнение стевия, имаме банан пасиран и малко фъстъчено масло. Второто меню, което съм направила, е солен мъфин с царевично брашно, с ленено брашно, от лимец. Има сирене вътре, кокосово, поръсила съм с семена. По принцип приготвям на дъщеря ми и нещо течно, дали ще е грах, дали ще е супа, да е нещо с лъжичка да си хапва. Съпругът и Георги, шампион по бодибилдинг, пък отговаря за качеството на храната, така че детето да има балансирано и пълноценно меню. Ще направим едни увесени или протеинови палачинки, както са известни. Имаме два белтъка и едно цяло яйце, като това представлява точно 14 грама белтък. Около 14-15 грама белтък е приема на едно дете на едно хранене, реално което може да усвои. Жълтъка от яйцето ни играе ролята на мазнина. Около 5,5 грама мазнина има в един жълтък, което е напълно достатъчно. След това имаме какао на прах, от него също ще извлечеме мазнини. След това имаме около 20 грама фурми. В 20 грама фурми има около 14,5, около 15 грама високогликемичен въглехидрат. След това имаме увесени ядки, както споменах, като по-добрият вариант е
лично за мен, да се използват увесени ядки, да се блендират и да се направят на брашно, отколкото готово брашно. Ако искаме нашето дете да расте здраво, трябва първо ние да си обърнем внимание на нашия хранителен режим, защото ако ние не ядем здравословни неща, малко трудно ще накараме детето да се храни по същия начин, защото много е важно ние какъв пример даваме на детето. Училищните ни лавки са пълни с океан от пакетирани бокуци, шарени опаковки, с сандвичи с неясен произход, с дъвки, близалки, шоколади, вафли, круасани. Изобщо зад витрината дебна едно огромно богатство и разнообразие от вкусни и неустоими изкушения. Но не и за Вики и Ава. Другите деца какво хапват? В твоите съученици, например, Авики? Неща, които искат да правят и като моите неща. А като видят твоята храна, какво ти казват? Какво носиш ти, бе, момиче? Така ли казват? Да. Интересно ли им или просто се шегуват с това, което носиш? Само се шегуват и доста ми е неприятно, когато те ми казват такива неща за храните, защото те са най-хубавите. Подготвянето на храната е една от онези дейности, които могат да способстват за това да развием едни по-близки и по-пълноценни отношения с децата. Благодарим на семейство Георгиеви за добрите идеи и за рецептите и за добрия пример най-вече. Не е срамно да си носиш храна от къщи за училище, защото тя в повечето случаи е по-вкусна и най-вече е по-здравословна. Така че продължавайте напред все така. С усилия в храненето, още повече, че наистина това сближава семейството. И вие можете да участвате в кампанията на България в 60 минути храна в кутия. Изпращайте идеи, рецепти и снимки на Facebook страницата ни. Ето тук. Можете да публикувате снимки на храна в кутия, ако вие или вашето дете имате такава практика, особено ако живеете в чужбина. Казвам чужбина, защото там отдавна има такава практика. И никой на никого не се присмива. Можете да се разровите и в интернет и да дадете добра идея, която да публикуваме ние от своя страна на нашата страница. А ако сте особено смели, поканете наш екип, както семейство Георгиеви, да заснеме идеите ви и да ги покажем под БНТ 1. Пишете ни и на мейла 60 минути БНТ, написано на латиница и с лято, maimunka@gmail.com, защото имаме нужда от повишаване на културата по отношение на здравословното хранене. Ето, например, аз много обичам ролца от раци. Снощи обаче гледах по телевизията как се правят ролца от раци. И първо, в ролцата от раци няма раци. Второ, вместо от раци, ролцата от раци се правят от някаква странна лепкава паста и от много ярко червена боя, което е доста смущаващо. И трето, повече няма да пиям борца от раци. Това е ясно. Сега отиваме обаче в една по-безболезнена територия. Как се прави дезинфектант? И на какви изисквания трябва да отговаря? Калчо Петков се намира в една фабрика в Русе и ще ни посвети в това. Калчо, здравей! Радвам се да те видя. Здравей, Мариана! Ще ти помоля малко по-назад от телевизора. Ти ли ще се дадеш назад или аз назад? Метър и половина дистанция. Не знаеш COVID откъде може да изкочи. Не се притеснявай, на повече от 2 метра съм. На повече от 2 метра съм. Предвидливо. Добре, защото знаеш. Знаеш. Дезинфекция, дистанция, дисциплина. Трите Д. Ето аз сега, преди да започна интервюто, тук ще си дезинфекцирам ръцете. Малко и лицето, разбира се, защото ние сме в една русенска фабрика, която произвежда дезинфектанти. Така, тук искам да ви срещна с Ралица Христова, която ще ни каже каква е тайната на дезинфектанта, какво значи истински и какво значи фалшив дезинфектант. Както знаете, след март месец всеки започна по гаражи, къде ли не, да бърка дезинфектанти и да казва това е най-доброто. Здравей, Ралица! Как да познаем истински от фалшивия дезинфектант? Здравейте! Ние сме тук като фирма-производител, която много държим на качеството и много държим потребителя да е запознат с качествените дезинфектанти. Така, какво значи качествен обаче? Всеки отива, вижда, пише дезинфектант и купува. Първо,
качественият дезинфектант трябва да има много подробен и изчерпателен етикет. Добре, вземаме тук така. Вземаме един дезинфектант. Какво трябва да чета на този етикет? Кое е важното? Добре, значи винаги най-важната информация за един дезинфектант е дезинфектанта да има биоцидно разрешително. Той да е регистриран продукт и да има номер и дата на биоцидното разрешително, както в нашия случай можете да видите на нашия етикет. Тоест много е важно той да е преминал съответните изпитания. Вие имате тук лаборатория и казвате това е качествено. Колко документи са необходими, за да бъде пуснат един дезинфектант на пазар? Документацията е доста обширна. Документите са много. Трябва различни разрешителни документи, които са от Министерство на здравеопазването. Трябва различни протоколи, които се издават от различни акредитирани лаборатории за всяка активна съставка на различните дезинфекциращи продукти. Добре, вие тук произвеждате, виждаме навсякъде пълно с някакви контейнери. Какво се слага в дезинфектанта? В дезинфектанта могат да се слагат много активни вещества, които всъщност правят неговото действие. Например, това са различни алкохоли, различни алдехиди, различни хлориди, различни четвъртично-амониеви съединения. Тези активни съставки винаги трябва да бъдат посочени в етикетите на различните дезинфектанти. Добре, по тази истерия по дезинфекцирам, тя не е свършена. Защо ми се напукват хубавите ръце на мен? Това е заради многото различни дезинфектанти, които пуснаха на пазара, които са доста... Така, някои са с точен происход, други са с... А какво се слага, за да не се напукват ръце? Неточен происход. Трябва във всеки един дезинфектант за ръце най-малкото да има омекотяващи съставки, които да предотвратяват това напукване на кожата. А добре, този дезинфектант, примерно, казвате за повърхност, този е за ръце. Опасно ли, ако, примерно, се объркат тези дезинфектанти? Да. Опасно е в някои случаи, затова винаги потребителите трябва да четат етикета. На етикета винаги трябва да се упоменава точната информация. Първо, този дезинфектант за какво е, за повърхност или за кожа и за ръце и точното му нанасене и точното му приложение. Така, тук виждаме един огромен контейнер за вода. Каква е тайната на този контейнер? Вие ми казахте, че той е много важен за производството. Да, това е цяла система за пречистване на вода с обратна осмоза. Всъщност, ние толкова държим на нашето качество, на нашия краен продукт, дезинфектант, че дори водата, която използваме при смесването на различните ни съставки за получаване на дезинфектанта, е пречистена с обратна осмоза. Мариана, видя, тайната е пречистена вода, истински съставки, глицерин беше, нали, за ръцете да не се напукват. И не бъркайте дезинфектанта, който е за ръце, с този, който е за пот. Мариана? И да гледаме и стриктно да следим дали това, което каза ти, Калчо, го има на етикет. Добре, аз все още съм на повече от 1.5 метра от теб, да знаеш, бъди спокоен. Благодаря ти за това пряко включване. България 60 минути продължава след малко. Чакайте ни. България в 60 минути продължава. Сега отиваме в русенското село Мечка, за да научим повече за една изчезваща професия. Вижте какво е пипиниер. Намираме се в околностите на село Мечка. Днес ще ви запознаем с най-възрастния действащ пипиниер. Какво е това, ще разберем от самия него. Здравейте, господин Цанков. Здравей, желание. Говорим за една професия, която вече не се среща в наши дни. Що е то пипиниерство? Разкажете ни малко повече. Пипиниерството значи производство на лозов посадъчен материал. За нас. Има овощен посадъчен материал, но специално за нас е производство на лозов посадъчен материал. То е една професия много отдавна. Внедрена в нашата практика. Нашите деди и прадеди се занимавали с... От колко години вие се занимавате с това? От
1959 година. Какво сте завършил? Веси и Васил Коларов, специално лозарство. Това какво е Висш селскостопански институт? Висш селскостопански институт Пловдив. Лозите, които са за заждане, тук са готови за съхранение. Нали, почиства най-напред се преглеждат за здравина на спойката, на корените. След това се броят по снопче по 25 и се връзват, а парафинират се и се връзват за съхранение. Това е готово. Защо се слага този парафин? Този парафин се слага като новост в производството на лозовия посадъчен материал. Вече не се зариват лозите, като се засаждат. Те се засаждат на 5-6 см дългото е парафина и така се оставят за отглеждане. Всъщност, когато трябва да говорим за лози, какви сортове подготвяте вие за засаждане? Ние подготвяме за засаждане по заявка, но това са основните. Мискето, тунел, каберне, мерло, гъмза. Знаем, че в Образцов чифлик е направено, селектирано едно много специфично грозде велика. Да. За тях подготвяте ли отделни пръчици? Да, подготвяме, произвеждаме велика, произвеждаме сияна, която е също много хубав сорт на Образцов чифлик. Останали ли са в наши дни млади хора, на които да предадете вашия занаят? Ами... Има ли интерес? Има. Моята дъщеря се занимава. Тя е агроном по професия. Тя се занимава сега. Кое е най-важното, което трябва да умее един пепиниер? Ами, да държи за качеството на работата. Това е най-важното. Как се разбира? Ами, още при облагородяването, при подготовката на подложката, при калемите, при облагородяването се изисква високо качество и точност. Всяко едно отклонение губим лозичка. Не се образува калус, не се образува и лозичка. А след колко време посадена една подобна пръчка ще почне да дава грозде? Ами след 3 години. 3-4 години. Ще ни обясните ли всъщност как успявате да вземете тези малки лозички от тези големи масиви? Да. Тези неща са изрязват на такава дължина на 40-50 см и се съхраняват. И след това вече като дойде времето за облагородяване, ние ги вземаме, подготвяме ги и вземаме калимче от лозата, от сорта, който искаме и го облагородяваме. А всъщност от този точно масив, да, какво грозде става? Че няма грозде няма. От това не става грозде? Не, грозде не се бере тук. Грозде не се бере тук. Тук не се остава да има дори мустаци, там такива малки чепчета има. Всичко това се чисти. Това лозе, значи, не ражда грозде, а само от него се вземат калеми. Подложко материал, не калеми, подложко материал се взема. Този маточник, от който се произвежда лозов подложков материал, е на пространство от 8 декара. Намира се на югозапад, непосредствено до река Дунав, което е много благоприятно. Кое е най-краткото определение за работата ви? Какво е агрономството, пепиниерството? Агрономството, това е да твориш, да създаваш, да отглеждаш. Казахте, че сте рисувал преди. Кое е общото между това да рисуваш и това да създаваш и да облагородяваш лози? Общото, че едното и другото иска майстор лъка. Момчето, което обича, че да рисува. То рисува сега и на полето. Благодаря ви, екип Русе, за тази интересна история. А сега отиваме към Пловдив. Оказва се, че там в фонтан, един фонтан се е превърнал в дом за изоставени костенурки. Николай Решинов провери как оцеляват домашните любимци, пуснати в градска среда. За пловдивчани това място е известно като зала Лотос на младоженския дом. Буквално пред залата се намира и фонтанът, който в миналото е красил това пространство. Сега обаче видът му не е кой знае колко добър. Всъщност, от известно време насам, това място, волю или неволю, се оказва дома за костенурки, отглеждани преди в домовете си, но изведнъж собствениците им решават, че те не са им нужни и са решили тук в фонтана да идват и да оставят тези животни. Какво обаче се случва с тях? Това решихме да проверим. И всъщност, това ли е тяхната естествена среда? Въпрос към експертите от Регионалния природонаучен музей в Пловдив, които
по някаква случайност или пък не, са буквално съседи с тези костенурки. Светозара Казанджиева от музея ще ни каже от кога е това нашествие на костенурки, без те да имат, разбира се, активно участие. Здравейте! Проблема с костенурките съществува от много години. Всъщност те навлизат някъде 90-те години в България като популярни, доста евтини домашни любимци за хората, които не запознати с тяхната биология и дългия им живот, който може да достигне до 40 години. Си ги купуват, тъй като като малки са изключително сладки, но след това просто им дотягат. Някъде, може би на 5-6 година, хората виждат, че те много цапат, трудни са за гледане и се чудят къде да се отърват от тях. Как се оказа, че точно тук в този стар фонтан на младоженския дом се превръща в планетата на костенурките? Предполагам, че всичко е започнало от една костенурка, която други хора са видяли и са решили, че това е мястото, където могат да освободят своите костенурки. Държа да отбележа, че мястото не е река Марица, нито който и да било друг водоем в страната. Тъй като това са инвазивни видове, които причиняват огромни проблеми на местните ни видове, най-вече на Emys orbicularis или обикновената блатна костенурка. Те са изключително агресивни и устойчиви, борят се с тях за територии и започват да ги изместват от техните хабитати. Но може би и този градски фонтан не е тяхното естествено обитание? Със сигурност не. Ние от музея нямаме отношение към поддържането на този фонтан, тъй като той не е към нашата територия. Въпреки това храним костенурките и го почистваме от време на време, тъй като... Няма кой друг. Да. Го смятаме като добро дело, което можем да направим. Да се приближим с вас и така да влезем малко в света на дивите животни, не ами на морските обитатели. Какви видове в момента можем да наблюдаваме тук в този сватбен фонтан? Тук можем да наблюдаваме два вида червенобузи и жълтобузи костенурки, водни костенурки, които всъщност идват от Америките, Северна Америка. По принцип са тополюбив вид, но въпреки това оцеляват зимите в България, явно са и доста приспособими. Те са много близки едни до други, но бихме казали, че наблюденията ни са, че червенобузите са много по-агресивни от жълтобузите костенурки. Това не означава, че трябва да освобождаваме който и да било вид в дивата природа. Как става тяхното изхранване тук? Нека да кажем нашите зрители, че това, което те правят, буквално се нарича отърваване от грижите от едно иначе домашно животно. Как преживява тук, ако по чиста случайност вие не сте техни съседи и не ги храните? Кой би се грижил за тях и те биха ли оцелели, примерно спаднали листа от дърветата? Това са влечуги, които по принцип имат доста бавен метаболизъм, което означава, че биха могли да оцелеят без храна в продължение на месеци. Намират се хора, които идват и хвърлят. Те са много... Те са всеядни, общо заето, могат да ядат всичко. Идват деца с родители, с баби, които им се радват, хвърлят им храна. От време на време ние ги храним и по този начин оцеляват. Ако изцяло не се хранят, по принцип зимата изпадат в хибернация и чакат по-добри условия, за да се върнат отново в нормалния си жизнен цикъл. Но ако изцяло спрем грижите за тях, ще умрат в един момент. Но вие все пак не сте собствениците на тези костенурки, макар да ги обгрижвате. Не сме собствениците на тези костенурки по никакъв начин. Апел към хората да внимават, когато избират своя домашен любимец. Нека да се информират по-подробно за дължината, продължителността на живота, изискванията за поддръжка на този домашен любимец, преди да си го закупят. Един полезен съвет от това включване е посветено на старите сватбени съоръжения и новият живот на костенурките в тях. Хубав съвет, наистина. Добре е да го запомним, ако сме отговорни хора и ако имаме респект и жалост към другите живи същества, освен към нас самите. Такива бяха днешните 60 минути от България. Пишете ни по всякакви въпроси във Facebook страницата ни и на имейла 60 minuti@gmail.com. Хубава вечер от мен.